de por ahí. Това, което се случи днес, е показа на българското общество, тест на българското общество, кой от коя страна на тази, така какво ние нарекохме, разделителна линия на хората и партиите, които искат да се борят с корупцията и на тези, които искат да защитават корупцията, кой от коя страна застава. Това, което направихме последните седмици, беше да разработим програма, разработена от трите партии, включваща предложенията на Има такъв народ, които да отразят това по какъв начин искаме да се развива България, в която програма ясно беше записано избор на председател на КОНПИ Бойко Рашков, приемане на закона за антикорупция и създавата се ситуация с председателят на КЕВР, а именно избор на председател на КЕВР в срок до 12 август. Опасността, която предстои пред държавата, от днес нататъка е в отговорност на тези, които не подкрепиха това България да има работещ парламент и работещо правителство. Под указанията на Десислава Атанасова и Йордан Цонев, заедно, парламентарните групи на Има такъв народ и на ДПС саботираха и Възраждане, извадиха от програмата на парламента именно законодателната програма, предложена от парламентарната група на БСП. Ясно стана на всички нас, а и на българските граждани, че Възраждане са патерица на ГЕРБ, а Има такъв народ на ДПС. Ясно стана, че от първия ден, в който Има такъв народ, заявиха желание за разговори, всичко е било едно лицемерно поведение и те никога не са имали намерение България да има правителство и работещо мнозинство. В тази ситуация и според решението на нашия национален съвет, ние утре ще върнем мандата на президента Радев като неизпълнен. Отговорността за хвърлянето на държавата в безвремие, без председател на КЕВР, без приети цени на топло електроенергия, без лицензиране на операторите и всичко, което ни предупреждават от Комисията за енергийно и водно регулиране, остава в ръцете на тези, които днес саботираха това България да има правителство. ГЕРБ, ДПС, Има такъв народ и Възраждане. Никой не трябва в тази държава да има съмнение относно зависимостите между тези четири партии. Никой не трябва да се съмнява и, както се казва, най-добре вижте гласуванията. Там ясно се вижда кой, с кого, кога и как е гласувал. ГЕРБ с Възраждане, Има такъв народ с ДПС. Благодаря ви. Прощавайте, господин Свиленски, дали имате яснота кога ще бъдат насрочени изборите при това положение? Този въпрос към президента Радев и президентската институция. А говорихте ли вече с Продължаваме промяната след отхвърлянето на законодателната програма? Те съгласни ли са, че така трябва да се постави? Все пак кандидата за премиер трябваше да е техен представител Асен Василев. Това, което решихме вчера, това, което сме говорили с колегите, при приемане на законодателна програма, при ясно формиране на антикорупционно мнозинство, тогава при тази ситуация да предложим господин Асен Василев за премиера. Стана ясно, че в този парламент няма антикорупционно мнозинство, а има представители, които искат да защитават тези, които да се възползват от корупцията. Имате ли искане към президента да задържи парламента, за да се приема нещо или да разпуска парламента част по-скоро? Отговорността е изцяло на президента, колкото иска толкова да задържа мандата. Ами понеже все пак имахте програма и амбиции, и КЕВР и така нататък, възможно да разчитате на президента на този ход? Имахме програма и амбиции, но няма необходимото мнозинство. ГЕРБ, ДПС, Възраждане, Има такъв народ, не искат да има КЕВР, не искат да има закони, не искат да има парламент. Не искат да има правителство, искат да има хаос и разруха в държавата. За БСП е без значение дали президентът ще разпусне парламента в петък или след две седмици. Така това е решение на президента Радев. Благодаря ви. Не за БСП. Не мислите ли, че Бойко Рашков именно взриви тук мнозинството? Спорна фигура от всяка.